Какво протестираме ли? Да. Никой не напази за безнаказаността, която става. Убива двама човека и го пускат. Какво трябва да направим? Цяла България трябва да се присъедини към нас. Не само таксиджиите. Всички, които са на колела. Първо, това е знак на право от наша страна към загиналите ни братя и сестри. И второ, протест срещу беззаконието в тези сгради. За някои има закони, за други няма. Как се обяснявате това, че беше допуснат турския гастарбайтер да пусне и България? А вие как си го обяснявате? Интересно ме гледната точка на медиите. Как си го обяснявате вие? Има ли глобени, осъдени чуждестранни граждани от нашата съседка Турция? Няма. А има толкова много смърт по пътя. Адвоката му каза, че от вас се оплашил, избягал, а не от правосъдието. О, да, ние сме страшни. Ние сме много страшни. Само да не дава Господ наистина да узнае колко сме страшни. Ама понякога наистина сте страшни по пътищата. Не го отричате. Имаше много случаи на хора без книжки, които карат и загинаха. Ние сме обикновени хора. Ние сме като вас. Като всички останали. Но има някои хора, които за които има закони, има за които са недостижими за законите. Какво правим за тези, които не ги хваща закона? Какво? Вие ми кажете какво. Затова ние сме тука, за да попитаме какво правим с такива хора. Какво е играчка? Я уже живешь там.